Здравейте хора, искам да ви приветствам в нашия подкаст, а именно Realized Podcast. Аз съм Божидар и накратко ще ви вмъкна в това, което ще правим. Започвам с нашето съдържание, защото това е една от най-важните части. Тук хващаме теми като бизнес, личностен растеж, начин на мислене, ментални ценности. Бих казал, че нашата мисия е да достигнем доколкото се може повече хора, за да се види и в България, че има хора, които имат да кажат нещо и го правят и се опитват, за да бъде разбит този стереотип, че България няма развитие, че България е една пропаднала държава, както казват повечето възрастни хора, най-точно казано. Това бих казал, нашата мисия, за да се види, че в България има таланти. Има хора, които разсъждават правилно на детска възраст. За нас е привилегия да кажем това, което имаме да кажем, да каним гости, които имат какво да кажат и не са начинаещи в това, което правят, не са неспособни в това, което правят. Те са успяващи в това нещо. Това е нашето студио. Тук ще записваме по-голямата част от клиповете ни, но също сме ви приготвили по-специално местенце, което ще бъде за сега изненада.